Драги другари, дами и господа, и скъпи гости, благодаря за участието ви в тази национална среща. Тя е начало на един процес, който няма да бъде лек. Ние, българските социалисти, днес предлагаме нещо различно, което не сме правили досега. Предлагаме нещо ново и като форма, и като съдържание. До сега винаги излизахме пред вас с програма за управление, с алтернатива на ГЕРБ. Днес това е друго. Не предлагаме алтернатива на ГЕРБ, а алтернатива на системата, създадена в годините на прехода, за която всички партии имаме принос. Днес не се обръщаме към политическите си опоненти. Днес ние се обръщаме към народа си. Можем ли да събудим и обединим националната си енергия, да сложим край на прехода и да очертаем хоризонт и друг път за развитие на България? Имаме ли сили да се освободим от разделението в миналото българи срещу българи и да се обединим българи за бъдещето около няколко ключови за съществуването ни като народ и държава въпроси? Днес ние не ви предлагаме готови и точните решения. Не претендираме, че сме най-умните, всезнаещи и единствени. Не сме. Днес се обръщаме към всеки наш сънародник. Чуйте идеите ни. И ако имате желание, по Иван Вазовски, който с каквато възможност, сили и компетенции разполага да се включи в този процес. Имаме нужда от всеки българин, милеещ за отечество, народ, справедливост и семейство. Някои от идеите ни ще бъдат оспорвани. Знаем и нека да бъде така. В спора се ражда истината. Някой ще ядоса определени кръгове и интереси. Ще има съпротива. Предупреждаваха ни за това. През цялото време казвах на екипите, които работеха, за което много благодаря, не се стъписвайте пред имена и групировки. Трябват ни смелост на идеите, неподкупност на хората и последователност в действията. Докато творите, мислете само за едно – интересите на българина и суверенитета на държавата. Защо правим това по този различен и нов начин? Защото 29 години политически грешки, грабеж на национални ресурси, сговор между власт и пари, между леви и десни, ни доведоха до стряскащите думи на доцент Петър Иванов, директор на Демографски институт на БАН. България е клинична демографска смърт. България изчезва. С най-голям отрицателен прираст сме в света. С най-висока смъртност сме в света. Най-бедната страна в Европа с най-ниско образовани деца. Ето за това го правим. Това не може да продължава. Тази система ни убива, както първи го изрекоха майките на децата с увреждания, но всички го виждаха. И тя не може да бъде кърпена повече. Тя просто трябва да бъде сменена. Ето как. Това е нашето предложение към вас. В годините на прехода държавата даде своите правомощия на пазара, мислейки, че той ще се саморегулира, но не създаде условия за свободна конкуренция, даже умишлено изкриви тези условия. И големите, монополите, олигархичните кръгове потъпкаха свободната инициатива, потъпкаха средния и малкия бизнес. Държавата прехвърли своите отговорности на частни структури и те заработиха в свой интерес, а не в общество. Тези икономически кръгове си купиха политици от всички цветове. Който и да управлява тази спойка от пари и политика, продължава да съществува и да се възпроизвежда. Тя е скритата паралелна държава, но всъщност тя дърпа конците на истинската. И нашата цел е да върнем силата на автентичната, на истинската държава. Не сме идеалисти. Знаем колко опасно и трудно това.
Знаем какви сили и пари стоят срещу това. Но искаме да го направим. Ето как. Предлагаме ви да спрем разграбването на националните богатства. В момента, вместо обществото да се ползва от тях, малцина ги експлуатират за собствено забогатяване. Нека да обсъдим спокойно, с аргументи, възможността, стратегически за държавата предприятия да бъдат забранени не само за приватизация, но и за концесия. Веднага ще ни опонират. Държавата е лош стопанин. Уважаеми опоненти, уважаваме вашето мнение, но то като че ли вече се изтърка. И първи го осъзнаха Франция, Германия, Унгария, Чехия, където не само, че държавата държи контрола над стратегическите си обекти, но даже пристъпиха към обратно изкупуване на активи. У нас обаче обратната тенденция продължава. Новият закон за така наречените вечни концесии от по 50 и 60 години всъщност е скрита приватизация, нека си го кажа. Най-яркият пример за това е концесията на летище София, която се задава. Друг пример за липсата на държавнически разум е отказа на държавата да участва в процедурата за закупуване на ЧЕЗ. Стратегически сектор за България и за българския национален интерес. Радваме се, че КЗК прояви и разум, и компетентност и спря сделката за продажбата на Инерком. Поздравявам всички, които положихме усилия да обясняваме, че тази продажба нарушава не само законодателството на България, но нарушава и български интерес. Разбира се, че ние сме за това да има равнопоставеност на държавната, общинската и частна собственост. Разбира се, че не сме за това да зачеркнем концесионирането, живеем в съвременен свят и знаем какви са механизмите на пазарната икономика. Но балансът беше тотално нарушен. Равновесието трябва да бъде възстановено в уважение към Конституцията и равнопоставеността на държавната, общинската и частната собственост. Конкретно предлагам да обсъдим онези стратегически обекти, които днес са забранени за приватизация, да бъдат забранени и за концесия. Защото, както смятаме, концесията всъщност е една скрита приватизация. Това са български държавни железници, българските летища и пристанища, български пощи, многопрофилни и специализирани болници, българските плажове, ВИК сектора, в областта на културата това са МДК, филмова индустрия, в областта на спорта това са национални стадиони, спортни бази, в областта на енергетиката това е български енергиен холдинг и други. Подлагаме това пред вас и в следващите месеци на дискусии и на намиране на най-вярното решение. Тези предприятия предлагаме да се управляват не на партийно квотен принцип и да пълнят партийни каси. Всички го знаят. А на професионално менеджерски с конкурсно начало и заплащане, което зависи от печалбата на предприятия. Заплащане на екипите, имам предвид. Менеджерските екипи. Подготвили сме и конкретен законопроект за това, което ще ви предложим на обсъждане. Вторият въпрос е каква икономика искаме да развиваме? Икономика на парче, без публични инвестиции, с износ на суровини или дългосрочно планирана, с премислени публични инвестиции, с износ на продукция с висока добавена стойност. Ние предлагаме второто, макар и много закъсняло, но трябва да започнем да градим собствена българска родно производство и земеделие, което не е на 70% зависимо единствено и само от европейски пари и европейски субсидии. Как ще стане това? Нашите специалисти поработиха с учените от институтите на БАН. Благодаря много на всички външни експерти, които ни помагаха. И предлагаме България да развива приоритетно, целенасочено, с действия за привличане на инвестиции следните сектори, за които имат потенциал според учените на България. Електротехника и електроника, информационни и комуникационни технологии, земеделие и хранително-вкусова промишленост, машиностроене
и по-специално транспортно оборудване, транспорт и логистика, фармацевтика, химическа промишленост и производство на изделия от каучук и пластмаса. Как да стане това? Първо, държавата да си влезе в ролята на зафинансиране. Предлагаме да се раздвижи българският капитал, натрупан банките и не може, който сега не може да намери сигурна среда за инвестиции. Колегите след мен ще обяснат подробности как това ще стане, но държавата трябва да участва из дялово финансиране, а на инвеститорите да се предложи социален инвестиционен пакет. Държавата да изгради инфраструктурата към индустриалните зони, капацитетът им да се увеличи с 500 милиона лева и да разполагат с венчър капитал. Къде да стане това? Вече виждате графиката. Да? Слайда. Уважаеми колеги, един от най-големите проблеми на страната ни са регионалните ни различия. Те водят до обезлюдяване на цели райони, струпване на населението в големите градове и на икономиката в големите градове. С всички тежки последици от това. Пустеещи земеделски земи, напускащи страната България. Ето защо от тук нататък предлагаме всички политики да пречупваме през регионите и започваме с икономиката. Предлагаме ви да дискутираме модел на регионализация на икономическата, образователната, здравната и социалната политика. Такъв модел предлагаме и в производството, и в земеделието. На базата на сериозен анализ на природните дадености, човешкия фактор и пазарните възможности на всеки регион, който отново направихме със специалисти, предлагаме, например, няма да чета всичко, имате го в материали, високотехнологични производства да се развиват в областта на информационните услуги в София и Варна, компютри и електроника в София, Пловдив, Благоевград и Ботевград. И другите градове, просто няма да чета цяла България. Можете да ги видите в материали. Средно-високи и средно-ниски технологични производства. Например, химическа промишленост във Варна, Руси и Пловдив. Неметални изделия, Габрово, Враца и Шумен. Автомобили, Ловеч и Яма. И така нататък. Нискотехнологични производства. Храни. Ямбол и Сливен. Текстил, Габрово. Хартия, София, Пловдив, Пазарджик, Велико Търново и така нататък. На слайда можете да видите и обвързаностите, които предлагаме и които в материала по-подробно ще прочетете, между тези производства, така че да покрият територията на цялата страна, да избегнем концентрацията на икономика, здравеопазване, образование и население единствено и само в големите градове и да започнем лека по лека да преодоляваме обезлюдяването в изостаналите райони. Към това ще видите в нашето предложение за визия една специална програма за Странджа-Сакара. Особено на фона на това, което се случва сега. Също няма да я представя в подробности, защото колегите ми по регионална политика ще ви разкажат детайли какво смятаме, че трябва да се направи там. Както и програмата за развитие на изоставащите региони, каквато е, например, Северо-Западна България. Те ще я представят. Разбира се, както вече се оговорихме, това подлежи на много разговори, на доработки. Ние сме направили своята програма за среща във всеки регион по-отделно и изготвяне на конкретна програма за развитието на всеки регион в областта на икономика, образование и здравеопазване. Вече започнаха да идват предложения. Искам да поздравя колегите от Монтана, които вече ни изпратиха едно изключително професионално и сериозно подготвено предложение за развитие на региона си. Така ще направим в следващите месеци за всеки от регионите. Този амбициозен план, обаче, за развитие на индустрия и производство, има един огромен проблем, който може да го спъне и който трябва да решаваме успоредно с предложението си за развитие на българско производство. Това са кадрите. Тук видях и лидери на синдикати, даже разменихме думи. Кадрите и работната ръка. Уважаеми другарки и другари, дами и господа, голяма грешка да се смята, че мигрантите ще не решат въпроса с работната ръка. Голяма грешка.
Държавата върви по пътя на най-лекото съпротивление. Нямаме, ще си внесем. Не. Нямаме, ще си произведем. Български. Кадър и работна ръка. Ето как. Заедно с големите работодатели, производители, със средни и малки фирми, разговаряхме месеци наред. Благодаря ви, че ни помогнахте за един много задълбочен анализ. От какви кадри има нужда икономиката ни днес? Моля да покажете на слайда. И как да обвържем тези кадри и тяхната подготовка с образованието. Днес имаме нужда от планиране не само на производство, но и планиране на специалностите, които България трябва да подготви, бройките, местата в университетите и обвързването на тези кадри след завършването им с работа в българската икономика. Ето защо ние предлагаме тези бройки по специалности да бъдат държавна грижа. Там обучението да бъде безплатно. Държавата да предоставя стипендии, безлихвени кредити и помощ на тези специалисти. А те, след завършването си, да поемат ангажимент за определен период от време да работят в България. След като държавата инвестира в техните знания и умения, то нека те след това да инвестират тези знания и умения в полза на българското общество за определен период от време. Такъв обвързан модел на икономиката с регионите, с средните училища, с университетите има нужда от още поне три неща, които държавата трябва да направи, за да тръгне този модел. Първо, данъчни стимули. По-ниски данъци за производство в слабо развитите райони за определен период от време. Но онези инвеститори, които се съгласят там да открият производство и да наемат работна ръка. Второ, защита на българското, родното производство в името на българската храна, на чистата българска храна, на избягване на двойното качество, второто качество в храната, чрез налагане на процент от български храни в търговските вериги. И нека обсъдим спокойно с аргументи в бъдещето. Но да започнем от днес. Намаляване на ДДС върху храните. Ефекта на това намаляване върху хората, върху потреблението и върху бюджета на страната. Тук да обърнем внимание, макар че в материала е доста разширено, аз само няколко думи ще кажа, за земеделие. Знаем каква структура на земеделието има. Десетина фамилии в България владеят земеделската земя. Десетина фамилии в България получават най-високия процент от субсидии. Предлагаме да се сложи таван на субсидиите и сме предложили едно конкретно число. Предлагаме субсидиите да се преразпределят към производство на плодове, зеленчуци, мляко и месо. Предлагаме земеделската земя да се ползва само за земеделски нужди, а не за търговски и инвестиционни интереси. Предлагаме да намерим ресурс, каквото и да струва това на държава, за да се възстановят напоителни системи, които в годините на прехода бяха разрушени. Без тях, така твърдят всички земеделски специалисти, без тях няма да можем да развият адекватно и модерно земеделие. На трето място, много инвестиции в наука и високи технологии, за да имаме такава икономика и такова земеделие, каквото искаме. Имаме нужда от високотехнологични решения при разработването на нови продукти и услуги. България има потенциал за наука. Има хора. Няма държавна грижа за това. Света крачи бързо към изкуствения интелект. Вместо да търсим начин да въведем дигитално образование, например, дигитална икономика. Ние в България все още спорим за черно-бели учебници за бедни деца и цветни за по-богати. Не крачим с големите стъпки на света, който се движи.
много бързо напред. Предлагаме да се инвестират публичен и частен ресурс в следните отрасли. За наука. Химия, биология, математика, физика и материално знание. Образованието и пак образованието и науката, уважаеми дами и господа, ще ни изтеглят като държава от дъното. Колегите ще се спрат в най-големи подробности какво предлагаме в този сектор за образование, наука, потенциал. Но аз искам само да отбележа, че и тук държавата се оттегли. Учебниците се пишат от частни екипи с много пари и с спорно съдържание. Част от обществения ресурс отиде в частни училища. Неправителствени организации влияят на децата ни с съмнителни идеологии. Системата кара децата да наизостяват без да анализират. Нашата грижа е държавата и тук да си поеме ролята. Да гарантира качество и съдържание в образованието и да го обвърже с практически умения в икономиката. Ето защо предлагам. Безплатни детски градини. Един учебник за един клас в цялата страна. С ценностно съдържание. На история, на български език, на семейни ценности. И може би тук е мястото. Ще кажа едно изречение, каквото и да следва от това. Защото напоследък много неща се случват по тази тема. Но ще го кажа с пълно съзнание за рисковете от това. Не на джендър идеологията в българските училища. Общественият ресурс да отива за държавните и общински училища. Целта, голямата, която си поставяме, е развиване на аналитично умение от децата, възпитание. Възпитание, не само на изостяване на материал, възпитание и култура. Харесваме да четем всякакви книги, но борба на Христо Ботев и епопея на забравените на Вазов са ни по-скъпи от Робин за Лукрозов. Семейните и християнските ценности са ни по-скъпи от третия пол, уважаеми опоненти по тази тема. И е време да се разбере, че България и българското общество не приема тази идеология. Не я вкарвайте в училищата и при децата. Защото, скъпи българи, губим децата си. Промиват им главичките с псевдоценности. Трябва да дадем отпор на това с истинските ни ценности. За род, отечество, семейство, с модерно и традиционно образование, съчетани в едно. Ние предлагаме нещо различно от досегашното, що се отнася до образованието. А то е образователна система, обърната и адаптирана към дигиталното поколение. Скъпи другарки, другари и дами и господа, това е бъдещето. Това е бъдещето на младите хора, на младото поколение, което сега расте. И ако не се подготвим за това, даже сме закъснени, отново ще бъдем неадекватни на световните и европейски тенденции. Нека да развиваме традиционно и електронно смесено обучение. Предлагаме ви да разсъждаваме, да дискутираме, да решим, да използваме иновационни образователни технологии. Като, например, социални мрежи в учебния процес, игровизиране на обучение, учене в мрежа, използване в учебния процес на облачните технологии, използване в учебния процес на интернета на нещата и интернет на всичко. Създаване на модел на университет в виртуалното образователно пространство, който да се получава пълна информация за университет, да се предоставят основни административни образователни услуги и ефективно дистанционно обучение. Подробностите по тази материя за дигиталното поколение ще оставя на колегите в панела Образование и наука. Но за всички ни е ясно, че системата на образованието плаче за промяна. Трябва да я направи. С най-високата цел обаче на тази промяна. И това да е изграждане на мнения, възможност за анализ на ценностна система у младите хора. Защото ценностната ни система се разгражда. Но и не само там. Тя се разгради
и в друг ключов сектор – здравеопазване. Знаете ли кои са най-често употребяваните думи в разговор за здравеопазване? Остойностяване на клинична пътека. Доплащане, реимбурсиране, източване на здравната каса. Къде е човека в тази работа? Все повече пари се дават за здравеопазване, все по-малко пациенти оставаме и все по-големи проблеми имаме. Тази система е тотално сбъркана. Тя не може да се кърпи. Тя трябва да се обърне с хастара навън. И предлагаме следното. Отново казвам с пълно съзнание колко хора днес и утре и други ден ще разгневим и какво ще се изправи срещу нас. Между другото, когато работехме, някой от екипите казваше, това, което тук пипаме, срещу нас е 1,5 млрд. Интерес. Трябва да сме наясно. Това, което пипаме в лекарствената политика, която ще ви предложа сега, са 2-3 милиарда. Интерес. Но не случайно започнах с това. Смелост на идеите, неподкупност на хората и последователност действия. И така, какво предлагаме? Държавни и частни болници имаме към днешна дата, които ползват пари от НЗОК, където всички, от здравната каса, където всички се внасяме здравната вноска. Днес болниците са търговски дружества и са съсредоточени в големите градове. Тоест, нямаме основния принцип в здравеопазването, достъпност, виждате на схемата. За каква концентрация на лечебни заведения става дума в България? Вижте София, Черноморския регион, вижте. 58, 68 в София, 68 в София, 2 във Видин. По 3, по 4 в Североизточния район, Добрич, Силистра и така нататък. Ето тази диспропорция трябва да бъде преодолявана. Какво предлагаме по тези въпроси? Нова държавна политика в здравеопазването, която се изразява в следното. Държавните и общински болници да не са търговски дружества. Да се отпишат от търговския регистър и да се регистрират като лечебни заведения по закона за лечебните заведения, които не работят за търговска печалба, работят като лечебни заведения и да ползват ресурс от здравната каса. Това е за държавните общински. Не можем да забраним частните болници. Живеем в съвременен свят. Уважаваме Конституцията, равнопоставеността, както казах, на държавна, общинска и частна собственост. Но, ако частните болници искат да получават пари от здравната каса, то те нека бъдат така добри да се отпишат от търговския регистр, да се заличат като търговски дружества, които работят за търговска печалба, да се регистрират по закона за лечебните заведения, да бъдат лечебни заведения и тогава да ползват обществени ресурси от здравната каса, за който всички ние си внасяме вноски. Разбира се, че и в живота, и в бизнеса, и в здравеопазването човек трябва да има право на избор. Ако не искат да направят това и искат да си останат търговски дружества, които работят за печалба, то нека да си създадат система за частно финансиране, механизъм за застраховане, доплащане от всеки пациент, който иска да отиде там и който може да си го позволи, защото има средствата за това. В този случай обаче те няма да ползват средства от здравната каса. За достъпността и за тази концентрация, която виждате, е изключително тежка в България и за това хората нямат достъп до здравеопазване за едно раждане се пътува по 100 км, за да се стигне до болница. Ние предлагаме нова държавна политика за регионално здравеопазване. И тази политика да пречупим през регионалната ситуация. Ето как ви предлагаме това да бъде решено. Във всеки регион лечебните заведения се обединяват
в холдингова структура и включва спешен медицински център, областен център за извънболнична медицинска помощ, областна болница за активно и специализирано лечение, областни центрове за интегрирани здравно-социални услуги. Тази схема, тази система, схемата, която виждате на слайд, гарантира достъп до 30 минути в рамките на така наречения златен час и отстояние от 50 км. Това е по структурата. Разбира се, казвам само основните неща, колегите ще развият в панела здравеопазване всичко подробно. Що се отнася до човека? Предлагаме намаляване на ДДС за лекарствата и медицинските изделия. Време за този сериозен, аргументиран и спокоен разговор. Диференциране на ДДС-то за лекарства, медицински изделия и храни, което по-рано споменах. И тук за лекарства. Освен това, както знаете, в момента държавата прехвърли своята отговорност и в лекарствената политика, като всяка болница може да прави обществена поръчка и да си доставя лекарства и медицински изделия. Ние предлагаме. Между другото, има разлика в цените между болници и болници на едно лекарство по 50 лева. В процеса на обсъждане специалистите ни го предоставят. Да, предлагаме ежегодно държавно определяне на цените на лекарствата от реимбурсния списък и медицинските изделия, както за болниците, така и за аптеките. Това премахва тая разпокъсаност и правенето на обществена поръчка от всяка болница. Разбира се, не всяка можем да подозираме в недобра обществена поръчка, но сигурно има случаи, където недобра обществена поръчка води до увеличаване на цените на лекарствата за хората. Забрана на реекспорта на лекарствата. И персонално медицинско досие, обединяващо цялата информация за всеки пациент, във всеки етап от живота му и на заболяването му, за да се прекратят злоупотребите и измамите със здравния статус на хората. На работещите в здравната система наредба за формиране на работна заплата в държавните лечебни заведения, гарантираща достойни базови заплати с реално стойностяване на труда. Сега много хора ще реагират, няма пари, ще провалите бюджета. Пари има, но много се краде, уважаеми дами и господа. Друго няма. Пари има, но друго няма. Желание за ограничаване на тези кражби. Защото политиката се храни от кражби. И няма интерес това да спре. Създаваме нови и нови органи за борба с корупцията, а тя расте. Скоро имах възможност по-спокойно и по-дълго в рамките на 3-4 дни да разговарям с професор Стивиц. Разговаряхме за корупцията като причина за неравенство. Аз поделих българския ни опит годините назад, а и скорошния, в който обсъждахме поредния нов антикорупционен опит. Той ми каза следното. Едно време корупцията се изразяваше в даване на подкуп, а борбата с корупцията да заловиш това. Сега тя промени своята структура в цял свят и съм сигурен, че е така и при вас в България. Сега корупцията не е просто даваш подкуп и взимаш подкуп. Сега корупцията е заложена в самите правила, в законите. Натам се насочете тази пари. Там се борете. Разбира се, че професор е прав. Ние сме дискутирали с вас и този вариант. И знаем, че има две нива на корупция. По високите етажи на властта и по ниските. Да видим първата. Корумпиращите корпорации, частни интереси, монополи и кръгове и корумпираните политиците и взимащите решения просто се разбраха и си създадоха модел, който се е облечен в закона. Въпросът вече не е само да хванеш тук там някого с подкуп. Това е следното. Въпросът е да разбиеш модела, да промениш правилата. Ето пример, който ви споменах с лекарството. Как предлагаме този модел да се промени. Не всяка болница да си прави обществена поръчка, където има заложени и законови, и технологични възможности за корупция, които водят до увеличаване на цените на лекарствата, до неравенствата и до бедността и така нататък. Да променим модела.
Нека това да се прави от държавата. Нека държавата един път годишно да определя цените на тези лекарства. Махаме причината, която е заложена в правилата, нашите предложения, а не гоним последиците. Второто ниво на корупцията, тази, която мори всеки човек, когато опре до бюрокрацията. До сега, тук, там, на 100, на 1000 случаи се хваща един чиновник с топ. И това нищо не промени години. Залагаме нови правила. Ограничаване на субективния фактор чрез електронна здравна карта и здравно досие в здравеопазване. Единен електронен данъчен регистър, финанси, национална електронна система по заетостта, единна електронна образователна система и така нататък, колеги, да ще го развием. Защо мислите, че толкова години няма електронно правителство? Толкова пари се наляха в това. Защото то не е удобно, то ще спре течове, кражбите и подкупи. Ето това трябва да направим. Махаме причините за корупцията, не търпим последиците и създаваме едно модерно електронно управление, което ограничава субективния фактор, следователно корупция. Всичко, което изложих до сега, е причина за бедност и неравенство. Всичко, което ще кажа сега, е предложение как да променим това и има една цел. Висок стандарт на живот, добър живот за хората, по-високо доходи. Първа стъпка – спиране на демографския срив и втора – опит да обърнем тенденциите в демографската катастрофа. Ето как. Ако до сега осигурим с тези предложения по-добро здраве, повече работа и българско производство, повече възможност да останат в България младите след като завършат, ако осигурим некорумпирана и сигурна среда, то как още през държавната политика да помогнем на народа си да живее по-добре и да увеличим доходите? Да започнем от младите. Докато учат, можем ли да дискутираме, уважаеми българи, да им дадем облекчени условия за кредит и за стипендии? Когато решат да направят семейство, можем ли да им осигурим по-ниски лихви за кредит за жилище срещу ипотека? За децата им, когато се родят, можем ли да осигурим безплатна детска градина като държава? Може ли детските им храни да са с намалено ДДС? Колко ще струва това на държава? Но и какъв ще е ефект? За семействата им, можем ли да имаме семейно подоходно облагане, ако работят и имат деца? За средната класа, която системно убиваме, може ли през данъчна политика да им се помогне? Толкова години водим спор за прогресивното облагане. Нека потърсим съгласие в обществото на принципа на солидарност. Нека разговаряме и с богати, и с бедни. И да намерим онази скала на прогресивно облагане, която е справедлива и която всички ще приемат. Вероятно ще има и против. Но ако се мисли за справедливост и за солидарност, ще намерим това сечение на интереси. Защото сега отново ще ни кажат, по-комунистически те искат да вземат от богатите да дадат на бедните. Нека да видим как по-комунистически това става в некомунистическа Америка, в некомунистическа Европа. Такава система на данъчно облагане съществува там. За пенсионерите търсим разговор. Ще преизчислим ли най-накрая всички стари пенсии? Колко ще ни струва това? Защото няма здрав разум в България, който да е съгласен, че може да се живее спокойно с 200 лева пенсия. Трябва да намерим решението за преизчисляване на всички пенсии. Една така развита България, както се опитах, макар и така, по по-важните въпроси само да опиша, със собствена икономика, със стабилна социална, здравна, образователна система, с ограничена корупция, ще има друга тежест в нашето общо семейство Обединена Европа. Не случайно казвам Обединена, защото Обединена Европа вече е в риск. Не само заради напускането на Великобритания, заради тежките противоречия вътре, между старите страни членки и по-новите, заради големите срещу малките, заради ядро срещу периферия. Защо стигнахме до тук?
защото политическите елити на Европа направиха много грешки, но изглежда не се получиха. Лека по лека Европа се превърна от съюз на ценност в съюз на интереси. И Европа не остана встрани от този процес за срастване на политически кръгови и финансови потоци. Това доведе и до създаване на правила, които защитават тях, а не европейските граждани. Грешките доведоха и до бюрократщина, която създаде твърде много пречки за малкия бизнес. Вместо облегчения за свободно движение на стоки, стотици изисквания, които спъват свободната търговия. Вместо свободно движение на хора, пакет за мобилност, който ограничава свободното движение на хора. Вместо равнопоставеност, решение от позиция на силата. Или слушаш и се огъваш, или ще ти спрем парите. Вместо социален стълб и социални права, увеличение на чиновниците в Брюксел и с 8 милиарда лева повече за тях. Като капак на всичко, тотално сбърканата политика по мигрантските въпроси. И днес старите европейски лидери се чудят защо народите ни се повърват популистки и крайни партии. Защото им омръзват, колеги. Защото не ги чухме години наред. Защото политическата класа се облагодетелства за тяхна сметка. Защото заличихте ляво и дясно и се прегърнахте уж заради националните си интереси, а всъщност за личните си. И защото не проумяхме на време, че или ще започнем промяната първо вътре от себе си, или народите ни ще ни прометат всички в куп. Уважаеми колеги и гости, за първ път говорих така в централата на ООН преди година и половина на заседание на Социалистическо интернационал. И видях много шокирани очи тогава от такива думи. След това в България по време на президентската кампания, пък и на парламентарната, говорихме така и понесохме страшен мир. Това беше заклеймявано като антиевропейство и от наши, и от чужди. Да поискаш отмяна на постановление 208 за мигранти беше свестотация. То беше наричано нарушаване на човешки права, липса на състрадание сърце и всичко черно, което се седите и си спомняте сигурно. За да се стигне до вчерашния ден, същите хора, които ни клеймяха, вчера се съгласиха да подпишат искане на БСП за България да се забрани на правителството да сключва двустранни договори за връщане на мигранти в България. Година и половина ни дели от онова първото, заклейменото, и от това, което се случи вчера. Същото, уважаеми другарки и другари, обръщам се към другарите си от БСП в зала. Същото ни се случи и с Русия. Години наред твърдим, Русия не ни е враг. Българският национален интерес изисква да нормализираме отношенията си с Русия. Да строим, да търгуваме, да пътуваме, да имаме културен обмен. Санкциите ни вредят. Преди 2 години половин Европа ни скочи, че ще променяме европейското бъдеще на България. Днес най-големите европейски лидери отиват в Москва и търсят стратегическо партньорство. Когато преди години БСП постави за първи път въпрос, преди много години сме поставили за първи път въпроса за отношенията с Китай, виждам, че и тогава реакцията е била изключително остра, четейки назад във времето. Днес Китай става желан партньор от цяла Европа. Част от обществото в България обвинява БСП, че искаме и добри отношения с Съединените американски щати. Като казват, що ме така, значи сте русофоби. Какво е това, уважаеми българи? Политика на крайностите, на филите и фобите. И до кога ще се делим така? Кое може да ни обедини? Едно единствено нещо. Българския национален интерес, който мисля, че диктува балансирана външна политика с 4 сили в света. Европа, Русия, Съединените американски щати и Китай с много ясни и категорични национални позиции, а не с васално и послушно отношение. И съюзници, разбира се, в тези наши политики. Търсене на съюзи на принципна и на ценностна основа. Ще кажа нещо, което го няма в материала. Сигурно няма да се хареса на мнозина.
дори в нашата партия, дори в партията на Европейските социалисти. Но го предлагам за дискусия. Тема Вишеградска четворка. Сигурна съм, че сега ще имам много бурна реакция срещу това. Но ви уверявам, че само след една година време противниците на този вид политики ще се убедят, че съм права. Скоро имахме една европейска делегация на мисията от ДСП. И там се чу изречението по повод Истанбулската конвенция. Постъпваш като Орбан, който руши нашите ценности. Добре, Орбан е десен политик. Но Словакия се управлява от наша партия. Наша партия, от нашето политическо семейство. Наши политически партньори се включиха в управлението в Чехия. Кое е общото между тези държави? Макар че и те имат много грешки. В ограничаване на права, в свободи и така нататък. Не са идеални. Но кое е общото между тях? Че икономиките им процъфтяват. Че инвестициите им растат. Че не са в демографска смърт, а народите им се увеличават и живеят все по-добре. На срещата на лидерите с партията от Вишеградската четворка, Робърт Фицо ми каза, че само за последната година има над 10 нови производства. Че произвеждат части за коли и машини за цял свят. Казвам, имаме толкова пари, че сега въвеждаме безплатен транспорт, безплатна храна за ученици, увеличаваме заплатите, увеличаваме пенсиите. Някой ги обвинява, че са популисти. Не, те са реалисти. И моля да обсъдим в следващите месеци. Какво от този тип политики в Европа може да бъде полезно за България? Искам да ви споделя, че ние изпратихме специалисти там. Че те взеха законодателството на тези държави. Че ние го прегледахме, видяхме, че то в много отношения отива на нашата, на нашите идеи, на левите идеи, но преди всичко са мерки и политики за националните им интереси и за облагодетелство на народа. Искам да поставя още един въпрос, който вероятно ще породи много и ответна реакция, сигурно. Но нека го дискутираме, не го поставям като решение. Още повече, че Българската социалистическа партия го е решила на най-висшия си форум. Конгрес. И никой, нито тук тези, които сме се събрали, нито ръководство, нито депутати, нито председател на партия може да се позволи да промени това решение на Конгрес. Освен самия Конгрес. Но аз ви моля да дискутираме сега в партийните структури с експерти този въпрос и да решим дали правилно сме го отсъдили. И моля Сергей да не се сърди, защото този доклад беше негов на Конгреса. Ние споделяме всичко това, но нека да ми помислим. Става въпрос за еврозоната, колеги, и приемането на еврозоната. Нашата партия на Конгреса е решила да. Но виждате какво се случва в момента. Оставете това, че Европа ни отряза. Защото правителството не е подготвено, не сме подготвили правителство на държавата за това, че икономиката не е готова, че социалните ни системи не са готови, че банковия сектор не е готов. Сложиха ни в чакалнята на чакалнята, просто за да кажат любезно, не ставате за там. Добре, това го оставяме на страна. Но нека да проведем разговора за България.